Вие сте с Европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Днес ще ви покажем, че всичко старо може да се превърне в ново. Както винаги са казвали бабите ни, нищо не се изхвърля. Въпреки че празничното пазаруване в очакване на нова година не признава тази философия. И така, без да се усети, всеки европеец създава 5 тона буклук годишно. Промяната сега не е да купуваш истерично, а да използваш отново, да преработваш и да печелиш от това. Експертите са изчислили, че за да се случи, Европейският съюз трябва да инвестира поне 108 милиарда евро. Но ще спечели много повече, защото само за удължаването живота на продуктите ще има благотворен ефект за икономиката почти 8 милиарда евро годишно. В Швеция отдавна са го разбрали. Там вече печелят, защото изхвърлят по-малко. Дори са направили първият мол за използвани вещи в света, който влезе в книгата за рекорди на Гинес. Ще отидем заедно там, за да видите, че всяко ново е добре използваното старо. София Байстет харесва магазините за рециклирани стоки. Обича да разглежда и да се избира. Но тук тя не просто пазарува. За нея ретюна е и работно място. Разговаря с продавачите и клиентите като мениджър. Работата й е единствена по рода си, защото в цяла Швеция и в целия свят няма друго подобно място. Този мол за рециклирани стоки е единствен по рода си в Швеция. В нашата страна имаме отдавнашна традиция да предаваме вещи за рециклиране, но да ги даряваме за продажба в мол за рециклирани предмети, това не е нещо обичайно. Ретюна е първият в света търговски център за рециклирани стоки. Във всичките магазини в мола с площ 5000 квадратни метра или почти колкото 1,5 футболни игрища на световното, няма нито едно ново изделие. Хората идват тук и носят свои непотребни вещи. Било то мебели, платове, велосипеди или друго. Ние организираме тези стоки и ги предоставяме на магазините в мола. Те полагат грижи за дарените вещи и магически ги преобразяват. Рециклират ги, създават от тях или от техни части нови предмети, перат или поправят тези вещи. Правят така, че те да изглеждат нови и след това хората от Ескилстюна да могат да ги купят, да ги занесат от дома и когато им омръзнат, да ги дарят отново тук. Така че ние сме един изключителен пример за кръгова икономика. В този шведски град, голям колкото Велико Търново, още преди години с европейски пари сбъдва днешната голяма мечта на Европейския съюз – нищо да не се изхвърля. Превръща се в световен лидер в рециклирането. Амбиция, за която в Европа ще се отделят над 6 милиарда евро, за да не се замърсява и да не се пилее. Самата София обича да дарява, но също и да купува. Една от находките й бил почти нов таблет за децата й. Това е мястото, където се оставят нещата. Всеки, който иска да дойде и да дари, идва и оставя своите вещи. Ето тук. На горния етаж имаме център за рециклиране. Ето това е центърът за логистика с нашия екип, който има грижата за всичко, което се оставя. Тук се прави първоначалното пресяване и първоначалното разпределение на нещата. Всичко, което някой от магазините би искал е тук. Домакински съдове, мебели за дома и градината, електроника, всичко. А ето тук е складът за всичко, което се дарява на Ретюна. И както виждате, ние получаваме много неща. Затова този склад е много важен. Ето вижте, получаваме много зимно спортно оборудване и коледна украса през януари и февруари, но тогава няма интерес да се купуват подобни стоки и затова те остават на склад тук. В склада има огромно количество детски стоки, като столчета за кола или за хранене и играчки. Обемни и използвани за кратко, докато детето порасне и семейството се окаже затрупано с тях. В Ескилстюна проблемът е решен. Вместо на буклука ги носят тук, където ще може да ги купи някой друг. Наричат процеса на обновяване апсайклинг, за разлика от рециклирането,
Това е ръчно и качествено възстановяване на един предмет. Рециклираме само малка част от тях. Изделията имат по-голяма стойност, ако бъдат препродадени, отколкото ако бъдат рециклирани. Затова се опитваме да се погрижим за всичко, което се дарява, а не да го рециклираме. Тук вярват, че това не са отпадъци, а ресурс, предмети, чието живот може да бъде удължен и да получат втори шанс за използване. В Централна Швеция през зимата слънцето изгрява след 8 сутринта и залязва преди 3 следобед. В кратките зимни дни Ретюна е едно от местата, където хората обичат да ходят. Но тази неделя е дори по-оживено от обичайното. Провежда се ден за размяна на дрехи. Носиш свои дрехи, които предаваш, а след това вземаш същия брой дрехи, които друг е върнал. До входа доброволци приемат дрехите. Тази жена е донесла дрехи, които аз сега ще проверя. Проверявам първо дали копчетата са по местата си и дали ципът работи. Няма дупки, чиста е, няма петна. Това е хубава материя. След като я проверя, я сгъвам и я поставям в купчината. За всяка предадена дреха ще й дам по едно копче. Ето като това. Проверяваме за миризми, дали няма неприятна миризма. Ето, имаме 5 дрехи и за тях ви давам 5 копчета. С копчетата в ръка хората се отправят към горния етаж, където са щандовете с дрехи, от които могат да избират. В този ден не им трябват кредитни карти, няма да им се наложи да плащат, само да броят колко копчета им остават. Вила и майка и Анна са освободили доста пространство в гардеробите си. Обичам да нося стари дрехи тук, защото така старите ми дрехи могат да получат нов живот. Нямам проблем да нося дреха, която е била на друг. Търся си яке. Имам нужда от зимно яке и обувки. Бях и на предишната размяна на дрехи тук. С мама бяхме. Била съм и в магазина за втора употреба. Това е старата чанта на мама. Няколко стари ризи, една стара рокля и още една стара рокля и няколко панталона. Събитието се провежда 2 пъти в годината, през пролетта и есента. Този тип събития са все по-популярни в Швеция. Желанието и вдъхновението да се провеждат е нараснало. След малко повече от час пазаруване, Вайла и майка й са доволни. Намерих почти всичко, без обувки. Взех яке и ризи. 10 от 10. Харесах още много. Искаше ми се да можем да вземем повече. Откакто е създаден през 2015 година, молът отбелязва постоянен ръст и на клиентите, и на приходите си. Но как възниква идеята за единствен по рода си търговски център в един скандинавски град на 100 километра западно от Стокхолм с близо 64 000 жители? Паметникът на двамата ковачи пази вече избледняващия образ на град на работническата класа, в разцвет в десетилетията на индустриален подем и в упадък след 70-те години на 20 век. Тогава Ескилстюна запада, появява се престъпност, безработицата е 2 пъти над средната за страната. Преди 10 години местните власти решават да спасят своя град, като го превърнат в най-зеления в света и залагат на рециклирането като водеща сфера. Създаването на търговския център Ретюна е част от тази нова политика. Молът, заедно с станция за рециклиране и логистичен център, е собственост на енергийна компания, притежавана от община Ескилстюна. Нашите смели политици тук, в Ескилстюна, направиха всичко това възможно. Те измислиха идеята, концепцията и целият процес на работа. Обърнаха се към енергийната компания и казаха: трябва да направим нещо с всички отпадъци, които имаме. Трябва да променим идеята, че това е отпадък и да го възприемем като ресурс. Но трябва също и да образоваме нашите граждани, така че те да искат да живеят и да работят тук. Защото няма по-важна тема от промените в климата и ако не направим нещо за това, всичко друго губи смисъл. There is no more important issue than the climate.
Компанията има и социална роля. Тук работят 70 души. Но има и още един ключов аспект – инвестирането в образоването на хората по въпросите на околната среда. Например, в курс по дизайн на рециклирани изделия към училището за обучение на възрастни в Ескилстюна. Има 16 места, може да кандидатства всеки пълнолетен. Техният опит е заразителен и за много междурегионални проекти с Естония, Словения и други. Основната идея е да използваме това, с което разполагаме, и да удължим живота на материалите и на вещите. Това означава да имаме познания за материала и производството му. Едва ли има по-подходящо място за провеждането на курса – в търговския център, където пред очите на всички са видими последиците от изхвърлянето в гигантски мащаби. Част от проблема е това, че ние нямаме специална връзка с стоките, които купуваме. Не знаем дали производството на едно изделие не е свързано, например, с робски труд, с унищожаване на екосистема и при все това същото то не струва почти нищо. Алекс обяснява необходимостта от промяна в начина на живот и в икономиката. Ние трябва да разбираме какви са последиците от нашия начин на живот, ако ние осъзнаваме как унищожаваме нашата планета. Защото всеки, беден или богат, има нужда от кислород, за да диша. Ако с начина си на живот ние унищожаваме възможността дори да съществуваме на планетата, то тогава няма кой знае какво значение, какви дрехи носим. В дългосрочна перспектива това трябва да осъзнаем. Да направиш повече с това, което вече имаш, да използваш ресурсите с ум и въображение, да водиш политика, която превръща твоя дом и твоя град в по-добро място за живеене. Това умеят тук и вярват, че всяка малка крачка и всеки отделен човек могат да предизвикат промяната на целия свят. В следващия епизод ще ви разкажем цветната история на стъклото в Белослав, където не спират да се променят, като пазят занаята си. А защо фабриката има и подводница, ще разберете, ако ни гледате. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.